22-годишната Дианора Унгориано Майер за първи път идва в България с родителите си, когато страните ни заедно влизат в Европейския съюз. Опознава историята ни в детайли по време на следването си в Букурещ, специално с българска и английска филология. Като менталитет сме същите, защото все сме в Балканите и като кухня много се приличаме, не е толкова голяма разлика, като политика същите неща, същите политици правят същите неща. Не се интересуват от нас. Дианора казва, че в родината информацията за България е оскъдна. Това я потиква да създаде сайт, който макар и с любителски кадри и снимки да разказва за забележителностите у нас. Впечатлен е от Белоградчишките скали, а все още на споделен Блянса и Родопите. Вчера бяхме на Капиновския манастир и там говорихме с хората и казва, че те нямат толкова много посетителите сега, защото не много хора знаят за тези места. И това е голям проблем според мен. Друг проблем според нея у нас са пътните знаци. Защото вие ги слагате там на кръстовището, където ние не можем да ги видиме. Защото ако румънците не знаят азбука, да кажем, е много трудно да видиш каквото пишат, защото те са малки и там на кръстовище и това е най-голямата проблема. Дианора ще остане на семинара по българистика във Великотърновския университет до края на август. До тогава се надява да освои глаголните времена, които от години я мъчат. За BTV новините от Велико Търново, Мариана Трифонова.